Здравейте, приятели! Вие отново сте в канала на Евентуална случайност. Днес ще ви разкажа невероятната история на Ренди Ортън, кечистът от WWE. Ранди Кейт Ортън, роден на 1 април 1980 година в Ноксвил, Тенеси, САЩ, е американски актьор и професионален борец, който работи за WWE. През цялата си кариера той е бил 10-кратен световен шампион, 7-кратен шампион на WWE и 3-кратен световен шампион в тежка категория. Той също така държи между континенталната титла и световната отборна титла. Всичко това го прави шампион с тройна корона, а също така е победител в 22-ят Royal Rumble и Money in the Bank All Stars през 2013 година. В семейството на Ренди, дядо му Боб Ортън старши, баща му каубоят Боб Ортън и чичо му Бари Оу са били професионални борци. Този произход му позволява да бъде считан за борец от трето поколение. Освен това, той е получил прякорите, усмивката и убиецът на легенди заради повтарящите се вражди с легенди на професионалният кетч. Ортън е борец от трето поколение, тъй като баща му, чичо му и дядо му са били борци. През ноември 2005 година той обявява годежа си с приятелката си Саманта Спено. Те се оженват на 21 септември 2005 година. През декември 2007 година той обяви, че очакват първото си дете – дъщеря. Дъщеря им Алана Мари Ортън се роди на 12 юли 2008 година. Въпреки това, на 10 юли 2013 година те се разведоха. Ортън страда от хипермобилност в раменете си, което му пречи да прави няколко движения. Ортън дебютира в професионалния кетч през 2001 година с Mid Missouri Wrestling Association Southern Illinois Conference Wrestling MMA WA, базирана в Сейнт Луис, Мисури и собственост на сам Мучник. MMWA, базиран там. Там той тренира от баща си, каубоя Боб Ортън. През това време той има мачове с борци като Ейс Стреч и Марк Бленд. Работи за MMWA Сайк един месец, преди да започне работа като съдия на някои мачове в World Organization Wrestling, където работи и неговият роднина Бари Ортън. През 2001 година той подписва договор с World Wrestling Entertainment, WWE, и по-късно е изпратен в Ohio Valley Wrestling, за да продължи неговите тренировки. По време на престоя си в OVW той се бори с Рико Константино, The Prototype, работи в екип с Боби Итън и се утвърждава като лице на кетча. Той също така печели 2 пъти хардкор шампионата, побеждавайки Мистер Блек и Флаш Фланаган. След тренировките му в OVW той е избран в основния състав. Дебютира в WWF на 25 април 2001 година в SmackDown, побеждавайки Хардкор Коли. Той прави малка промяна като лице на SmackDown, преди да бъде избран в Raw, което дори му дава възможност за титлата Undisputed Championship срещу Брок Леснар. В дебюта си в Raw той побеждава Стиви Ричардс и след този матч и в следващите седмици Ортън затвърждава уменията си за Heel Turn. Той също така получава контузия на рамото, така че се появява само в записани сегменти или видеоклипове, където предоставя актуализации за здравето си, наречени Randy News Network. След завръщането си на 20 януари 2003 година, Ортън заедно с Рик Флеер и Батиста помагат на Triple H да победят Скот Штайнер, отбелязвайки началото на групата Evolution, която включва Ортън повече от година в Raw. Evolution представлява според Triple H миналото Рик Флеер, настоящето Triple H и бъдещето Батиста и Ортън.
Ренди Ортън започва да бъде наричан убиецът на легенди след неговите мачове срещу Мик Фоли, Харли Рейс и други легенди на професионалният кетч. Ортън участва в матч Elimination Chamber на SummerSlam 2003 година, изправяйки се срещу Шон Майкълс, Голдбърг, Крис Джерико, Кевин Наш и Трипъл H. По време на матча той помага на Трипъл H да запазят световната титла в тежка категория, но е елиминиран от Голдбърг. Неофоргивен той побеждава Шон Майкълс, като по-късно обявява Майкълс за своята първа убита легенда. На Survivor Series той участва от отбор, който се състои от Бишоф, Крис Джерико, Крищиан, Ортън, Скот Штайнер и Марк Хенри, който побеждава отбор Остин, Шон Майкълс, Роб Ван Дам, Букър Ти, Баба Рейл Дъдли и Дид Вон Дъдли. Ортън е единственият оцелял, елиминирайки Майкълс с помощта на Батиста. В резултат на това Стив Остин се оттегля като съгенерален мениджър на Рау. По-късно той печели първата си шампионска титла на WWE, междуконтиненталната шампионска титла, побеждавайки Ван Дам на Армагедон, като Мик Фоли е специален гост съдия. На същото събитие Рик Флеър и Батиста печелят световната отборна титла, а Трипъл Хикс печелят световната титла в тежка категория, давайки на всеки член на Evolution шампионска титла. В началото на 2004 година Ортън влиза във вражда с Мик Фоли след сбиване между тях на Royal Rumble. След като Фоли го елиминира, на WrestleMania 20 Ортън, Батиста и Рик Флеър побеждават The Rock и Фолей. Последната им среща се състоя на Backlash, където Ортън побеждава Мик Фоли в матч No Holds Barred, за да запази титлата в Intercontinental Championship. След това той отново запазва титлата на Bad Blood срещу Шелтън Бенджамин. Той губи титлата от Edge на Vengeance. В епизода на Рау на 19 юли Ортън получава реванш срещу Edge за титлата, но е победен. В епизода на Рау от 26 юли 2004 година той печели 20-Man Battle Royal и става претендент номер 1 за световната титла в тежка категория. На 15 август 2004 година на SummerSlam Ортън побеждава Крис Бенуа, за да спечели първата си световна титла в тежка категория, превръщайки се в най-младият световен шампион в историята на WWE на 24 годишна възраст. След като успешно защитава титлата срещу Бенуа на Рау, на следващата вечер той е предаден от Evolution, когато Трипъл H удра Ренди с пояса на титлата. По-късно Трипъл H изисква титлата от Ренди, но Ренди отказва, плюе в лицето на Трипъл H и го удра с пояса, обръщайки се. Той държи титлата един месец преди да я загуби от Трипъл H на 12 септември на Unforgiven с помощта на Рик Флеър и Батиста. Това води до вражда между Ортън и бившия му съотборник от Evolution Рик Флеър, която кулминира в матч в стоманена клетка в Taboo Tuesday, който Ортън печели. Въпреки това, на 25 октомври в епизод на Рау, Ортън беше победен от Флеър в реванша с намесата на Трипъл H. В резултат на това Ортън поднови враждата си с Трипъл H. На Survivor Series отборът на Ортън, Крис Джерико, Крис Бенуа и Мейвън се изправи срещу отборът на Трипъл H, Батиста, Edge и Сницки. Като отборът на Ортън излезе победител в класическия елиминационен матч. В резултат на това членовете на отборът на Ортън управляваха Рау в продължение на 4 седмици. В началото на 2005 година той продължава враждата си с Трипъл H, спечелвайки шанс за вакантна световна титла в тежка категория в матч от Elimination Chamber на New Year's Revolution срещу Трипъл H, Батиста, Крис Бенойт, Крис Джерико и Edge с Шон Майкълс като специален гост съдия. Той не успява, като е последният борец елиминиран от Трипъл H, но по-късно на Royal Rumble той се изправя отново срещу Трипъл H за световната титла в тежка категория, но е победен. През февруари Ортън се кара с Крищиан заради Стейси Кейблър.
В епизод на Рао на 14 февруари Ортън побеждава Крищън, въпреки намесата на Тайсън Томко. Ортън обаче се обръща, като удря Стейси с RKO. Преди WrestleMania, Ортън започва нова вражда с The Undertaker, Грубаря, изразявайки желанието си да прекрати победната серия на Грубаря на WrestleMania, когато става по-предизвикан и безстрашен. Тази вражда кулминира в матч на WrestleMania 21, където The Undertaker излиза победител. По време на матча той получава контузия, която го изважда от игра, и по време на времето му далеч от ринга е избран в драфта на SmackDown. Той се завърна на 16 юни, дебютирайки в SmackDown, като се намеси в матча между JBL и The Undertaker, нанесе RKO на Undertaker и причини поражението му. В епизода на SmackDown на 23 юни Ортън се похвали колко е струвал мача на Грубаря и докато напускаше сцената беше ударен от мълния. Кейфейп. В епизода на SmackDown на 28 юли Ортън се появи отново, причинявайки на Грубаря да загуби още един матч срещу JBL. Като по този начин му костваше шанс за световната титла в тежка категория. Това възобнови враждата му с Грубаря, която завърши с реванш на SummerSlam, където Ортън победи Undertaker, благодарение на намесата на баща му, Боб Ортън. Той обаче беше победен в реванша на SmackDown. Накрая, на No Mercy, Ренди и Боб Ортън победиха Грубаря в матч, в който Ренди по-късно подпали ковчег с Грубаря вътре. След това той прави множество опити да спечели световната титла в тежка категория, връщувайки се Еди Гереро и шампиона Батиста, изправяйки се в няколко мача, в които Ортън не успява. Ортън е част от Team SmackDown на Survivor Series, където побеждават Team Raw, след като Ортън е единственият оцелял. Въпреки това, Грубарят се завръща на същата Survivor Series, атакувайки Ортън, който води до последният и матч на Армагедон, в матч от типа Hell in the Cell, където Грубарят излиза победител. На събитието Royal Rumble Ортън участва в матча Royal Rumble, където е последен елиминиран. Рей Мистерио печели матча, а Ортън започва да се подиграва на наскоро починалият си приятел Еди Гереро, което предизвиква освирквания от многото фенове. След това Ортън предизвиква Гереро на No Way Out, където го побеждава, печелейки шанс за световната титла в тежка категория на WrestleMania 22. На WrestleMania 22 Мистерио печели матча, в който участва и тогавашният шампион Кърт Енгъл. Впоследствие Ортън се кара с Енгъл, изправяйки се срещу него на One Night Stand и Vengeance, съответно с загуба и победа. По време на тази вражда Ортън е избран от SmackDown в Raw. Следващите месеци той има кратки съперничества с Хълк Хоган, когато не успява да победи на SummerSlam, и с Карлито, когато побеждава на Unforgiven. В началото на октомври Едж формира отбор с Ортън, наречен Rated RKO, цел да победи The Generation DX на Cyber Sunday. Едж и Ортън победиха DX, слагайки край на серията им без победа, започнали през юли. В епизода на Рао на 13 ноември Rated RKO спечели световната отборна титла, побеждавайки Рик Флеер и Роди Пайпър. Враждата им с DX продължи на Survivor Series, където отборът на Ортън, състоящ от Rated RKO, Майк Нокс, Джони Нитро и Грегори Хелмс, беше победен от DX, състоящ от Triple H, Шон Майкълс, Март Харди, Джеф Харди и CM Punk. Тогава беше елиминационен матч и докато DX не претърпя загуби, отборът на Ортън беше елиминиран изцяло. Ортън започва годината 2007, изправяйки се срещу The Generation X на New Year's Revolution със световна отборна титла, която той спечели с Edge. По време на този матч Triple X, опонентът на Ортън, получи контузия, което принуди матча да приключи преждевременно. Ортън участва в матча Royal Rumble, където беше елиминиран във финалната четворка. На следващия ден, 29 януари, той и Едж загубиха световната отборна титла от отбора на Джон Сина и Шон Майкълс. Ортън се класира и участва в матча Money in the Bank на WrestleMania 23, където се изправи срещу CM Punk, Финлей, Едж, Мистер Кенеди, Кинг Букър, Мат Харди и Джеф Харди. Кенеди спечели матча. По-късно на Блек Леш той се състезава за шампионската титла на WWE срещу тогавашния шампион Джон Сина, Едж и Шон Майкълс, като Сина излиза победител.
Седмица преди деня на страшния съд на Рао, той атакува Шон Майкълс, причинявайки му сътресение. За събитието насрочен матч между двамата, по време на който Майкълс получава второто сътресение. В следващите седмици той атакува Роб Ван Дам и Томи Дримър с неговият рънинг пънк кик. На One Night Stand Ван Дам побеждава Ортън в матч на носилка, но Ортън го атакува след това, причинявайки му сътресение. Следващата седмица на Рао той прави същото с Рик Флеер. На The Great American Bash Ранди Ортън се бие с Дъсти Роудс в матч с въже Тексас Бул Роб. Когато побеждава, в последствие му причинява сътресение поради удар, така че става все по-мразен. През следващите месеци Ренди Ортън се състезава за титлата на WWE срещу шампиона Джон Сина. Той е победен на Vengeance и SummerSlam, а на Forgiven печели с дисквалификация, което не е достатъчно, за да спечели тази титла. Накрая на No Mercy Винс Макмеън връчва титлата на WWE на Ренди Ортън, който е победен минути по-късно от Triple H, губейки отново титлата. Той си я връща час по-късно в матч, последният оцелял, побеждавайки Triple H. На Cyber Sunday, Survivor Series и Armageddon, Ортън трябваше да защитава титлата си на WWE срещу Шон Майкълс два пъти и Крис Джерико. На тези събития той запази титлата си, като загуби два пъти с дисквалификация и спечели веднъж с пинфол. В края на 2007 и началото на 2008 Ортън влиза във вражда с континенталният шампион Джеф Харди. На Royal Rumble Ортън запазва титлата си на WWE срещу Харди. След това той възобновява враждата си с Джон Сина, който след като печели Royal Rumble предизвиква Ортън за титлата. Сина настоява да се възползва от възможността си за титлата на No Way Out матч, в който Ренди Ортън губи с дисквалификация, запазвайки титлата. WrestleMania 14 той запазва титлата си срещу Сина и Triple H. През януари на 2010 година той се състезава на Royal Rumble за титлата на WWE срещу Шеймъс, но губи поради дисквалификация, причинена от намесата на Коди Роудс. Тъй като Роудс е отговорен за загубата му, Ортън го атакува. Малко след това партньорът му Тед Дибиаси му се притичва на помощ, но Ортън също го атакува, само за да получи бицайкъл кик от Шеймъс. Той получава още една възможност за титла в Elimination Chamber срещу Кофи Кингстън, Дибиаси, Джон Сина, Трипъл Хикс и Шеймъс, но е елиминиран от Дибиаси. След това Дибиаси и Роудс атакуват Ортън, започвайки вражда с него. Поради тази вражда феновете започват да подкрепят Ортън, който приема имидж на лице. На WrestleMania 16 тримата борци се изправят един срещу друг, като Ренди Ортън печели мача, като ударя Роудс с пънк кик и приковава Дибиаси след RKO, обръщайки се на пълно лице, като приковава Дибиаси. На Extreme Rules той се изправя срещу световния шампион в тежка категория Джак Слагър в матч по Extreme Rules, но губи. По-късно в драфта той се състезава за възможност за титлата в WWE срещу Шеймъс и Батиста, но губи поради намесата на Едж, който му нанася копие. По-късно Едж твърди, че Ортън е накарал да бъде преместен на друг бранд, което му е коствало световната титла и по този начин е започнало вражда, която е завършила на Over the Limit с загуба и за двамата мъже, тъй като никой от тях не се е завърнал на ринга до броеното 10, поради контузия на ръката, която Ортън е получил. В 2013 година той участва в Royal Rumble, като влиза под номер 26, елиминирайки Зак Райдър. И след това е елиминиран от Райбак. На Elimination Chamber той се състезава за Elimination Chamber матч за възможност за световната титла в тежка категория на WrestleMania 29 срещу Джак Слагър, Марк Хенри, Крис Джерико, Даниел Брейдс, Кейн, елиминирани Хенри и Джерико, но е последният елиминиран от Слагър. След това започва вражда с Шеймъс срещу Щитът, като насрочва матч срещу тях на WrestleMania 29 с Биг Шоу, като негов трети партньор. WrestleMania 29 те са победени, когато Ренди Ортън открадва тага на Биг Шоу. След матча той атакува Шеймъс и Ортън, започвайки вражда с тях. Ортън се изправя срещу Биг Шоу на Extreme Rules матч по Extreme Rules и печели с пунт кик.
Следващите седмици той е замесен в съперничество с Тим Hell No и щитът. В епизод на Рао, Вики Гереро се уреди матч, в който Ренди Ортън щеше да се изправи срещу Сет Ролинс и Роман Рейнс за отборните титли на WWE на Payback. Те обаче бяха победени. След това започна вражда с Брайан. Нощта след Payback Ортън спечели матч без дисквалификация, когато съдията спря матча поради контузия на Брайан. 4 дни по-късно на SmackDown той беше победен от Брайан чрез броене. Те се изправиха един срещу друг за трети път на следващият Рао, но и двамата мача завършиха с двойно броене. Същата вечер той беше победен от Брайан в уличен бой, когато се подчини на Yes Lock. 14 юли той спечели мача Money in the Bank All Stars, спечелвайки възможност за титлата на WWE на Money in the Bank. На SummerSlam той се възползва от неочакваната атака на Triple H срещу Даниел Брайанс, който току-що беше спечелил титлата. За да осребри куфарчето си, Money in the Bank е да спечели титлата за 7-ми път в кариерата си, превръщайки се в Хел. Заключителните движения на Ренди Ортън: RKO, скачащ катър, понякога от повдигната позиция. Озоун, овердрайв, удар с пънт в главата на изправящ се противник. Чанта за гмуркане с кръстосано тяло. Мостова количка, суплекс. Можем да кажем също така нещо и за неговите прякори, които са убиецът на легендите, династия на един човек, усойницата, хищникът на WWE Apex. Това беше историята за постиженията, за биографията и за всичко свързано с Ренди Ортън. Ако това ви харесва, ако историята ви се струва готина, може да подкрепите канала с един лайк и може да се абонирате за канала.